Здравейте, приятели! В следващото видео пак ще играем Minecraft втора част. Пак в същия сервер. Да знаете, когато не снимах, бях в една пещера. Обаче там нямаше нищо. И да знаете, че нафармих също. Нафармих и много месо. Сега трябва да преценим къде ще ни е къщата. Нека да започваме. Така. Тук стигнах. Пробвах да намеря пак село, но няма село. Не знам защо, но никъде няма село. Да, няма. Защо не мога да намеря село? Преди даже ме спаваше до село. Добре. Хора, мисля там да ни къщата. Там. Но нека да видим дали имаме материали. Не, разбира се. Може би това ще ни е за пода. Как може да няма село? Обаче ако отивам на някъде, как ще си разбера координати? Чакайте да видим дали има. Не можа да го намеря. Да. Координатите трябва да го запомним. Не, мале. В аз път нямаме село. Мисля първо да се направя къщата. И тогава всичко друго. Така. Тук сме на мястото, къде ще ми е къщата. Нека да измисля къде да е първо. Това е като... О! Въглищата, добре, ще ги вземем. Аз мисля тук. Добре. Къщата ще ни е... толкова. Обаче не знам дали ще ни стигнат дървата за пода. Така че това ще е за нещо друго по-точно. Трябва да ги изкопая. Ой, там има въглища. Така, нека да съберем малко дърво. Ще се върна, като съм събрал дърво. Така, приятели, ще отида да отцепя последното дърво. Така, готови сме. Имаме стаки 21. Сега ако съм си загубил. Тук съм. Нека да ги... Ако ми стигне инвентарито, което ми е препълнено. Не. Ще свърля това. Така. Готови сме за построяването на нашата къща. О, не. Вълк. Ужас. Ех, сега го имах кокъл. Така. Ето до някъде толкова. За пода ще решим какво ще е.
Опа. Пак го сложих на грешно място. Също и днес трябва да създадем печка. Пак на грешно място. Така, слагаме. Мисля толкова де. Втори етаж не знам дали ще има. Сега му правя така нагоре. 4 май давам. О, не. 1, 2, 3, 4. Сега просто падна. Или като си ги спека тогава. Не знам, приятели. Ето така ще направя и... Да. Значи координатите са ни толкова. Ще ги скрижат, така. И това не стигна даже за едното. Дали ще ми стигне това за пода, не съм сигурен. Не. О, не, забравих, че е тъмно. Не. Какво беше? Това... Тъпо зомби. Добре, мисля, че тук ще спиме тази вечер. Ще да падна. Добре, спиме. Дано да си изгорят. Моля. Изгоря ли се? Там долу ще седи сега много хубаво зомби. Да, там още неща. Всички телата, ако искате. Каня мобове! Ето, почна да гори. Къде си? Защо не те вижда? Няма го, приятели. Айде го там. Айде. Оп. Дали те докоснах? Тук трябва да си запази нещата. Не. Мале, приятели. Мале, че съм зле. Много. Не, това няма го имам. Не, само да е дошло нещо. Не знам просто. Не, хора. Не. О, майко, викам, че това е кари. Мале, викам, че това е диамант. Щях да се побъркам. Овцички! Латка. Айде. Има 2 пайка. Ще си направя къщата. Вълкът ли уби тази овца? Или има някой в моя сървър? Не съм много сигурен какво уби, но ме се страх. Приятели, ако ви харесва, ще съм много щастлив. Абонирайте се за канала, лайкнете и... Да. Вратата ще ни е тук. Така пък няма как да излезна.
Опа. Това е така. Просто ще си ги сложа после, но първо трябва да намерим пясък, да направим печка, в която да може да го направим. Покрива ще си му сложа само така и по-нататък, като имам вече повече материали. И тогава ще го направя. Като нормален покрив. Да. Сега ни остава последна стена. Тук даже не съм я запълнил. Ма ще ни трябва още дърво. Ама сега как ще се кача там отгоре? Това не го помислих. О, тук има още. Добре. Да знаете, че аз играя от телефон в момента. Сега нека да видим. Добре, имаме си крафтинг тейбъл. Сега правим пода. За пода може да използваме другото. И това ще го направя до половина с това. И ще почна с другия под. Да. Ако ви харесват такива видеа, пишете коментар хаштаг Minecraft. Ако искате някаква друга игра, пишете хаштаг някаква ваша игра, която вие си изискате. Например, коя? Не мога да се сетя много. Просто някаква игра. Сега крафтинг тейбъл. Леглото ми е отгоре. Трябва да отида да го взема. Просто пак трябва да се ляза през тук. Така. Лекчо. Всъщност ще чупа първо тези. Нека паднат какво да направя. Да. Не. Ама. Сега трябва да чупа всичкото. И правим още. Така е, хора. Като не внимавате. Така е. Или покрива да го довърша. Така. Не. Свържи ми дървото, но все пак имам още. Приятели, след малко трябва да го спирам клипа. И най-евентуално ще довършим другия клип. Не, няма дърво. Бързо. Това беше, приятели. Subscribe, лайк и до другия път. Чао!